Зарадав се, когато ми казаха да идем дома, Господи, по Твоята голяма милост, Господи, ще чуя в Твоя дом. Ще се поклоня с много уверен в Тебе, Господи, заради Твоя правда. Твоята истина. Господи, в Твоя път, Господи, Господи Боже, нашите ми всички помага, всяко добро, наистина помни нас. Благослови днешните ни работи и труда ни подкрепя и ни насърчава и сърдите на нашите дела и намерения, за да ги вършим успешно, но получно. Да ги свършим с всяко задоволство, здраве и да бъдем за Твоя слава. Се благи Боже, посочи ни пъти, по който да вървим и правим към Твоите стъпки. Спаси душата ми, твърди очи да ми да не вижда своите неща, има тъжи в пътя на Твоя закон, дай ми да като един работа, да стръс по Твоята воля, защото иде смъртна нощ, която никой ще може да работи за ши някакво добро, нека Господата ли Господи, че кой ще ни ще желая, ще може Ваша, бъде за Твоя слава. И те молите бъде смирен за всяко и помагай ми Боже. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе. Милостиви Боже, Ти си вече добра мъдро си извърни хората си на непознанието, като имам Бог да там свети Твоето мъдро, да прости мое ум, моето сърце и да промени към всяка душа гледимост, защото с Твоята благодат на помощ. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Амин. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, владико, прости беззаконие наше. Сведи и позади и изцели немощи наши, а имене Твое го ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и нине и присно, и во веки веков. Амин. Отче наш, иже еси на небесех, да светится имя Твое, да прииде Царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли, хлеб наш насущни и даш нам днес, и остави нам долги нашия, и ако же и ми оставляем должником нашим, и не вели нас в изкушение, но избави нас от лукавого. Амин. Именем Господним благослови Отче. Амин. Слава в висините Богу и на земята мир между човеците благоволение. Слава вищих Богу и на земни мир в человецех благоволение. Слава вищих Богу и на земни мир в человецех благоволение. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвисят хвала на Тебе. Господи, устне мои отверзеши и уста моя възвисят хвалу Твою. Господи, колко се умножиха враговете ми, мнозина възстават против мене, мнозина казват за душата ми, за него спасение няма в Бога. Но Ти, Господи, си щит пред мене, моя слава, и Ти въздигаш главата ми, с гласа си викам към Господа, и Той ме чува от светата си планина. Лягам, спя и ставам, защото Господ ме закриля. Няма да се оплаша от десетки хиляди люди, които отвред са се опълчили против мене. Стани, Господи, спаси ме, Боже мой, защото Ти удръж по лицето всички мои врагове. И троши зъбите на нечестивите от Господа, и спасението върху Твой народ е Твоето благословение. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Амин. Алилуя. Алилуя, алилуя. Слава Тебе, Боже. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тебе, Боже. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Амин. Господи, чуй молитвата ми, послушай молбата ми по Твоята истина.
чуеме по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб, защото пред Тебе няма да се оправдае нито един от живите. Врагът преследва душата ми, да тъпка в земята живота ми, принуди ме да живея в тъма, като отдавна умрелите отпадна в мене, духът ми онемя в мене сърцето ми. Спомням си за стародавните дни, размишлявам за всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце, простирам към Тебе ръце, душата ми към Тебе като жадна земя. Чуй ме по-скоро, Господи, духът ми изнемогва, не скривай лицето си от мене, за да се не уподобя на уния, които слизат в гроб. Дай ми да чуя рано Твоята милост, защото на Тебе се уплувавам, Господи. Посочи ми, Господи, бъде по който да вървя, защото към Тебе възнасям душата си. Избави ме, Господи, от моите врагове, към Тебе прибягвам. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог, Твоят благ дух да ме води в земята на правдата. Заради Твоето име, Господи, оживи ме. Заради Твоята правда избави от напаст душата ми и по Твоята милост изтреби враговете ми и погуби всички, които огнетяват душата ми, защото аз съм Твой раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твой раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твой раб. Твоят благ дух да ме води в земята на правда, да слава Отцу и Сину и Святому Духу и нине и присно и вовеки веков. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже, алилуя, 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 слава Тебе, Боже, алилуя, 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 слава Тебе, Боже, упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Тебе, Господи, амин. Бог Господ, яви се нам глас шести. Бог Господ, яви се нам благословен крадиво имя Господне. Бог Господ, яви се нам благословен крадиво имя Господне. Бог Господ, яви се нам благословен крадиво имя Господне. Бог Господ, яви се нам благословен крадиво имя Господне. Ангелския сини на гробе Твоем изтрегощи, о мертвеша истояше, Мария во гробе, и що ще пречиста го тела Твоего,
plenile se od neskostim se od nego, sretile si devo, daroja život, voskresi iz mertvih, Gospodi, slava tebe. Slavo Otcu i Sinu i Svetomu Duhu. Mučenici Tvoje, Gospodi, vo stradanjih svojih veci prijaše rekljenija od Tebe, Boga našego, i moštemo krepost Tvoju, mučitele nizložiša, sokrošiša i demonov nemožnija derzosti, tek molitvami spasi duši naša. I nine i brisno i vo veke vekova min. Еже од века утајно е и ангелом несведо моје таинство, Тобојо Богородице, суштим на земли, а висја Бог, неслитном своје ни не ни во поштаје, и крест воле го настрани восприм, им же воскреси в первост дан него, spase od smerti duši naša. Vo grobe anga mironosica meštaše, vidite mi grob i urazumejte, spas bo voskrese od groba. Blagoslovene si, Gospodi, nauči mja opravdanijem Tvojim. Zelo rano mironosici te čak, ko grobo Tvoje mori dajuš nija, no predstakni manga i reče, pridanija vremja prestane plačite, voskrsenije že apostolom cite. Blagoslovene si, Gospodi, nauči mja opravdanijem Tvojim. Mironosici ženi smiri prišeći, ako grobo Tvoje mol spase ridaho, anga žeknim reče glagoljaču smrtvim i živago pomišljajte, jako Bog bo voskrese od groba. Slava Otcu i Sinu i Svjetomu Duhu. Poklonim se Otcu i Jego Sinovi Svetomu Duhu, Svjatej Trojice vo jedinom soštestve Serafim izovošte, Svjat, svjat, svjate si Gospodi, i nine i prisno, i vo vek i vekov, amin. Жизнодавца рочи, греха дево Адама избавила си, радост же еме в печани место подала си, паче я же очистник се и направи, из тебе воплоти бися Бог и человек. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, волною и животворяще и от Твоя и от смертио Христе врата адова сокрушив, и ако Бог отверзал е си нам древни рай и воскрес из мертви, избавил е си от тление живот наш. На небо очи мои возвожу к Тебе слове ущедрим я да живот Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу,
помилуй нас, уничиженных, устрояя благопотребния Твоя сусуни слове, и ныне, и присно, и во веки веков, аминь. Святому Духу всякая се спасительная вина, аж те коему сей по достоянию дохнет, скоро вземлет от земних, восперяет, возвращает, устрояет горе. Аж те не Господ би бил в нас, никто же от нас против от смозмога би вражим бране мололети, побеждаешь ты, бо отсде возносятся. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Зоби их да не ята будет душа моя, як птенец слове. Ови мне, како имам от врага избити, грехолюбиви си. И ныне и присно и во веки веков, аминь. Святим Духом обожение всем благоволение, разум, мир и благословение, равнодетелен, бо есть Отцо и Слово. Надеюсь ты ся на Господа, врагом страшный и всем дивный корекознец. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. В беззакония рук своих праведный жреби, помощника тя имея спасе, не простеряет и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Святаго Духа держава на всех, ему же вишняя воинства поклоняются, со всяким диханием домним, прокимен глас шести, Господи, воздвигни силу Твою и приди воже спасти нас. Спаси Израиля вон ми, наставляя яко овча Йосифа. Господи, воздвигни силу Твою и приди воже спасти нас. Господи, воздвигни силу Твою и приди воже спасти нас. Кундак, глас шести, живоначалною дланию умершие от мрачных удолий. Жизнодавец воскресив всех Христос Бог, воскресение подаде человеческому роду, ест бо всех Спасител. Воскресение и живот и Бог всех. Крест и погребение Твое, жизнодавче, воспеваем верни и поклоняемся. Яко ад связал еси безсмертне, яко Бог всесилни и мертвие со воскресил еси, и врата смертная сокрушил еси, и държаво адово ни изложил еси, яко Бог. Тем же земнородни и славословим тя любовью воскресшего и низложившего вражью державу всепагубною и всех воскресившего на тя, в тя веровавших и мир избававшего от стрел змеиних и от прелести вражья, яко Бог всех. В 23-я ден на месец юли, седмата неделя след Петдесетница, празнуваме паметта на светите мъченици Трофим, Теофил и другарите им. В този ден празнуваме
и паметта на светия свещено мъченик Аполинарий, епископ Равенийски. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Отвезу уста моя, отвезу уста моя и наполняться духа и слово отригну царице матери и явлюся светло торжество я и возбою радуюся твоя чудеса твоя песнословці Богу Родице живи независни источниче ни к себе слово Божия духовно утверди Божественной Твоей славы, венце славы сподоби. Сене славе на престоле Божества, во младце лекте приде Иисус, пребожественный, нетленною тланию, и спасе зовуштия, слава Христе, силе Твоей. Боже, сошася всяческая, о божественной славе Твоей, ибо неискусно брачная рево имела си в утробе над всеми Бога и родила си безлетного сина, всем воспевающим Тя, мир подавающая. Божественное сие и всечесное, совершающе празднество, Богомодри, Богоматери, прините род храми восплешти, от нея рочаго сия богославим. Не послужишь я твари Богомодри, паче создавшаго, огненное прещение, мужески поправще, радоваху сия поёште, препети отцев Господь и Бог благословене си, хвалим благословим, поклоняемся Господе ви, поёште и превозно сияште во вся веки. Отроки благочестивия в пешти, рождество Богородичу спасло ест, тогда образуе мое, нине женейство мое, вселенною все возвизает пети тебе, Господа пойте дела, и превозносите го во все веки. Господи, помилуй. Аминь, всякое дыхание да хвалит Господа, всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит дыхание всякое Господа. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И духови Твоему, слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Като видяхме Христовото възкресение, нека се поклоним на Светия Господ и Исус Христос, който едничък и безгрешен. На Твоя кръст се покланяме, Христе, и Твоето свято възкресение възпяваме и славим, защото Ти си наш Бог. Освен Тебе други го не знаем и с Твоето име се именуваме. Дойдете всички верни да се поклоним на Светото Христово възкресение, защото ето чрез кръста дойде радост за целия свят. Всякога благославяйки Господа, нека възпяваме Неговото възкресение, защото Той, като претърпя разпятие със смърт, смъртта разруши. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост, изходи беззаконията ми, много пъти ме умей от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнаваме моят грях и винаги пред мене, пред Тебе, едничкия, съгреших и лошо пред Твоите очи извърших. Тъй, че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд, ето в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Поръци ме с изоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда побян от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто съзае в мене, Божий правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърли от лицето си, Светия Твой дух, не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже, на моето спасение, и езикът ми ще възвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всезажение не благоволиш жертва. Бога е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено, Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените и Иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат Телци. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, молитвами апостолов милостиве, очисти множество со множество согрешени наши. Помилуй ме, Боже, по велице милости Твои и по множество щедро Твои, очисти беззаконие мое. Воскрес Иисус от гроба, яко же прорече, даре нам живот вечни ве, лио милост.
Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Величи душа моя Господа, и возрадува се дух мой, о Боже, спасе мое. Честнейшою херовим и славнейшою, без сравнения серафим, без истления Бога слова родшою, соштою Богородицот я величаем, яко призре на смирение раби своя, Себотни не облажат мя все роди, честнейшою херовим и славнейшою, без сравнения серафим, без истления Бога слова родшою, соштою Богородицо я величаем. Яко сотворим невеличие силни, и свято имя Его, и милост Его пролирало, Bojaštim sja Ego, česnejšojo kjerovim i slavnejšojo, bez sravnenija serafim, bez istlenija Boga slova ročojo, soštojo Bogorodico, tja veličajem. Sotvori državo misiju svoju, rastuči gornje misiju srduca ih, Честнейшою херовим и славнейшою, без сравнения серафим, без истления Бога слова родшою, соштою Богородицо я величаем. Низложи силне со престоли воздресе смиренья, чушти спони благе богатящия се опустичти, Честнейшою, херовим и славнейшою, без сравнения серафим, без истления Бога слова родшою, соштою Богородицо я величаем. Низ восприят Израиля от рука своего, помянуты милости, як же глагол в отцем нашим. Сяк земнородни, да взиграет я духом просвещаем, да торжествует же с плотником мозвестество, почитаю, что священное торжество, Бога Матере, и да вопьет, радуйся всеблаженная Богородице, Чистая пресну Дево. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи, Амин. Свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш. Возносите Господа Бога нашего и поклоняйтесь я под ножи Его, яко свято ест. Яко взяше Господа Мари рек,
вечей, на гроб течаста Симон Петр и други таинник Христов, его же любляше, течаста же оба и обретоста плащаници едини внутр лежащия и главни же без удар кромей, тем же паги помолчаста, донде же Христа видеста. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Велия и преславная, мене рани содеял си Христе мой много милостиве, от деви Ботроковици родился си несказано, и крест подял си, и смерть претерпе, воскресил ли си во славе, и наше естество от смерти свободил ли си. Слава Христе, славе Твоей, слава силе Твоей. Всякое дыхание глас шести, слав всякое дыхание нахвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Го вишних, Тебе подоба. Хвалите Го по множеству величестви, я Его. Крест Твой, Господи, жизнь и воскресение, льотем Твоим мест, и надеющийся на Тебе воскрешаго Бога нашего, поем помилуй нас. Погребение Твое, Владико, рай отверзе роду человеческому, и от истления избавившися, Тебе воскрешаго Бога нашего, поем помилуй нас. С Отцем и Духом Христа воспоим воскрешаго из мертвих, и к Нему опьем Ти живот, и си наш, и воскресение помилуй нас. Живо приятного Твоего гроба, мироносите же не рядающте достигоша, Господи, и мироносяще тело Твое пречистое, помазати искахо, обретоша же светоносна, ангела на камени седняща, и к ним вещающа и глаголюща, что слезите из ребра источившего, жизнь мирови,
что ищете те, яко мертва во гробе безсмертного, тече же паче возвестите то поченикам славного Его воскресение, всемирное радование, им же и нас спасе просветили, даруй очищение и велию милость слава. Глас седьми. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Oh.